Можеш ли да говориш с милион километра в час? Знаеш ли всичко за любимото си хоби? Участвай в състезанието на Cartoon Network Влогни, което се провежда съвместно с Центъра за безопасен интернет. И ни изпрати своя видеоблог. Най-добрите от вас ще бъдат поканени на специална работивница за влогъри. С мен Крис Захариев. А победителят ще спечели голямата награда и ще стане официалния гостуващ влогър на Cartoon Network. Отиди на cartoonnetwork.bg за повече подробности. За участие е необходимо родителско одобрение.